Здравейте, скъпи зрители на Code Fashion TV! Аз съм Мария Йоанна. Аз съм Симона Ангелова. И днес ще ви представим първата вечер от 17-тото издание на фестивала на модата и красотата. Очакват ни много мода, красота и блясък. Останете с нас и вижте най-интересното! До мен вече и прекрасната Мира Матеева и днес откриваме фестивала на модата и красотата 2024 година. Мира, здравей! Отново страхотно откриване, много блясък, красота. Кажи ми малко повече, какво се очаква да видим тази вечер? Много благодаря. Благодаря на целия екип на Code Fashion TV за това, че за поредна година сте медиен партньор на фестивала на модата и красотата. И така, след броени минути поставяме началото на този моден форум. 17-та поредна година го организираме. И началото ще бъде поставено с една любима моя дизайнерка, която буквално през последните 10 години не е пропускала да представи своята прекрасна колекция на варненска сцена. Дизайнерката Весела Василева, модна къща Ветейда. Предстои да видим ексклузивно представяне на две колекции, които лично на мен, тъй като вече ги видях по време на пробите, са ми изключително любими. Едната е на Бистре Сирин, която ще покаже нещо иновативно, уникално по рода си, не само за България, но и в световен мащаб, тъй като това, което тя е направила, е една колаборация между генерирани идеи, предоставени от изкуствен интелект и ръчно рисувани неща върху тъканите, които тя е използвала. И смятам, че това наистина ще предизвика така доста уау ефект тази вечер. А другата колекция, която за първи път ще бъде представена в България, е на модния бранд Велъс, който ще представи колекция бански костюми и мъжки, изключително интересни от към десени плажни облекла. Колекцията се изработва в Дубай, така че буквално преди броени дни пристигна дизайнерката с нейният екип и нямаме търпение да видим какво ни е приготвила. Още много мода, красота, блясък, разбира се, невероятните творения на Гергана Апостолова, Киара Фешън, Мира Вижън, друга моя любимка, която редовно твори по време на официални събития, ме облича. И така, и много изненади, разбира се. Подготвила си ни определено много изненади и много грандиозни неща, бих казала, за 17-то издание. Би ли ми казала и как премина организацията тази година? Тази година ни беше изключително тежко, тъй като знаете, че фестивала на модата и красотата се провежда в рамките на три поредни вечери. Двете вечери са модния форум, а Мис Варна е на третата съключителна. И това са изключително мащабни и разнородни по своето естество събития. Така че, може би от 4-5 месеца, буквално целият ми екип е полага усилия, много труд, много енергия, за да може тук тази вечер да станем свидетели на нещо наистина красиво. И тук и сега е момента да отбележа нашето диаманче тази вечер. Лице на модният форум тази година е ослепителната Елизабет Кравец, която е носителка на титлата Мис Варна за 2023-та и избрана за най-красива в България миналата година. Всички дизайнери я чакат с нетърпение. Тя пристигна буквално преди няколко часа от чужбина, се завърна, за да участва на модния форум тази година. Габи Кирова, Мис България 2016, топ модела Диан Христов, плеяда от дизайнери и най-добрите топ модели на модна агенция V Fashion Group ще видим тази вечер. Не мога да не отбележа, че отново блестиш и изглеждаш зашеметяващо. Кажи ми, на какво заложи тази година? Виждам една много-много красива рокля. Много ти благодаря. Наистина е фантастична. Тя е дело специално за мен на друга моя любима дизайнерка, Радостина Илиева Алегра, която е избирана няколко поредни години за дизайнер на годината, но поради факта, че в чужбина има друг моден ангажимент, не участва тази година с прекрасна колекция и затова може да се каже, че аз съм така нейното лице, защото наистина нейните рокли са фантастични и надявам се, наистина благодаря и аз много се харесвам. We'll be right back.
вече и прекрасната Елизабет Кравец. Здравей! Ти си лице на фестивала на модата и красотата тази година. Какво означава това за теб? Това означава, че съм човека, който ще открива тази година фестивала на модата и красотата. Голяма чест е за мен. Благодаря на Мира, благодаря на VIP Fashion. Не мога да вярвам, че мина една година вече, откакто спечелих Мис Варна, и тази година ще представлявам, ще откривам фестивала на модата и красотата и ще ми се наложи след два дена да предавам короната, но всичко си има своя край и аз оставам в историята. От тук идва и следващият ми въпрос. Каква е емоцията, че трябва да предадеш короната на новата победителка тази година? Сърцето ми е малко тъжно, обаче не го показвам. Не са, радвам се, че има нови красиви момичета, радвам се, че има момичета, които ще показват другата година, ще представят България на международни конкурси. Просто неопасуемо е, че аз оставам в историята наистина. А какви лични успехи постигна тази година? Би ли ни разказала? Тази година наистина беше супер различна от другите. Тя ми промени живота. След Мис Варна и след Мис България успях да се развия до това, което исках да стана. Преместих се в столицата. Запознах се с моя приятел. Сега развивам себе си, снимам се за брандове, супер известни. Просто всичко си върви както си го представях, си мечтах. Така че благодаря още веднъж на Мира за това, че ми позволи, че ми даде шанс да стана Мис Варна 2023 година. Апостолова от Киара Фешън. Гери, здравей, удоволствие за мен всеки път, като си говорим пред нашата камера. Кажи ми, как си на първия ден на фестивала на модата и красотата? Здравей, аз също се радвам, че съм с вас. Прекрасно, очаквам с нетърпение дефилето и да видим, надявам се и че публиката ще остане доволна. А какво си ни подготвила тази вечер? Би ли ни издала съвсем малко? Ами, приготвила съм няколко модела от колекцията ми Огнена жена. Надявам се, че ще ви хареса. Предполагам, че вдъхновението ти са именно огнените жени, така ли е? Разбира се, мотото на Киара Фешън е да бъдат дамите красиви и щастливи, но най-вече да се покажат себе си в пълния си блясък. Страхотно, нямаме търпение да ги видим. Ще ни кажеш ли какво ни готвиш от колекцията ти за есен-зима 24-20-25? Ами, нека да бъде изненада и на следващото събитие ще я покажеме. Първо в ефира на Code Fashion TV. Разбира се, най-вече. Здравейте, при мен е Весела, дизайнерката на Ветеида. Как се чувстваш като част от фестивала на модата и красотата? Здравейте, ами чувствам се страхотно. При мен стана традиция, почти всяка година не пропускам това страхотно събитие. От тук е започнал моя старт, всичко е започнало тук, така че за мен е страхотно удоволствие да съм и тази година отново тук. А какво предстои да видим от вас тази вечер? Ами, предстои да видите дамската и мъжката колекция, част от колекцията ни, която ще представим тази вечер. Новото е, имаме нов бранд, който ще бъде представен утре и ще бъде изненада с всички. То е колаборация с Николай Първанов. Очаквайте утре изненадата и дано да се хареса на всички. Надяваме се искрено. До мен вече е Николай Първанов. Ники, здравей! Кажи ми първо, как се чувстваш тази вечер? Здравейте, ами много добре, много ми е интересно. За първи път присъствам на такова мероприятие и съм малко изненадан от толкова много хора, снимки, микрофони. Вие ме грабнахте от входа, даже не знам и къде са ми местата. Абсолютно, бързаме да не те изпуснем и те хващаме още от входа. Кажи ми, какви са първите ти впечатления с влизането? Всичко е много добре направено.
това, което виждаме, е много красиво. Очакваме моделите и дрехите да видим. А какво очакваш да видиш тази вечер? Мода, блясък, красота? Красота най-вече. Владислав Славов, здравей! Кажи ми първо, как се чувстваш тази вечер? О, невероятно, прекрасно се чувствам. За мен е огромно удоволствие. Това е прекрасно събитие на мира, което наистина всяка година става все по-хубаво. Какво очакваш да видиш тази вечер? Очаквам да видя нови модни тенденции и наистина за мен това е много важно. Аз скоро станах млад дизайнер на годината в предишни награди и вече проектирам собственици дрехи, с които се явявам по телевизията и заради това реших, че трябва да видя и колегите какво правят. А какво ново да очакваме от теб? Готвиш ли някакви изненади? Ами, моята колекция се прави само за мен. Аз си водя предаванията с специални дрехи, които си правя за мен по мои дизайни, които аз решавам, но вече имам много интерес към тези дрехи и мисля, че ще правя вече и някакви туалети за мои приятели, поне така си мисля. Виждаме едни много красиви модели. Какво те вдъхновява? Мен ме вдъхновява най-вече това, че искаме сме различни. В България най-важното искам да ви кажа, че всички ход с черно облечени, някаква държава сме на траурен. А така се обичам цветни дрехи, весели, лъскави, неща, които ни правят по-хубаво ежедневието, което не е толкова весело, нали знаеш? При мен е Стефани Каменова, дизайнерката на Стефани Каменова. Как се чувстваш като част от фестивала на модата и красотата? Здравей! Чувствам се много развълнувана. На мен ми е за трети път да участвам на този форум. Изключително много си го харесвам. Винаги се вълнувам и съм много нетърпелива да започне, така че със сигурност емоциите, които изпитвам, са само хубави. А какво предстои да видим от твоят бранд тази вечер? Тази вечер първата колекция е Есен-зима 2024-2025, казва се Его и има психологическа нотка в нея, т.е. модерните качества на хората. Съм опитала да ги покажа по някакъв начин и в модата, в дрехите, така че предстои нещо много интересно да видим. Камерата на Code Fashion TV имам удоволствието да си говоря с Красимир Недялков. Здравейте! Кажете ми първо, как сте тази вечер? Страхотно се чувствам на поредното издание на фестивал на модата и красотата, тук в морската столица Варна. Какви са първите ви впечатления от събитието, това, което виждате за момент? Ами, за мен това е едно от бляскавите събития, които се провеждат в България, организирано от Мира Матеева. Вие също се занимавате с организация на събития и не само. Бихте ли ни разказали малко повече? Последно време, освен на юбилейните 30 години награди за мода, шоу и бизнес, които правя, те минаха, организираме за четвърта поредна година международни награди, които са след няколко дни тук в морската столица. Новото, с което се занимаваме, като изпълнител на популярна българска музика. Това, което ми предстои в момента, е национално турне в по-големите летни театри в България. При мен е Виктория Петрова, дизайнер на марката Валас. Как се чувствате като участници в тази годишния фестивал на модата и красотата? Здравейте! За нас е удоволствие да бъдем част от фестивала. Чувствам се прекрасно. Благодаря за участието на всички момичета. Благодаря и за поканата. Чувстваме се добре. А какво може да видим, да очакваме да видим от вас тази вечер? Публиката ще види колекция от бански костюми, ще види кимоно и абая. Това е фюжен между японската култура и част от ориенталската. Ще видите също така и колекция от мъжки ризи. Ще загатнем за тях за колекцията утре.
прекрасната Румяна Иванова, дизайнер на бранда Atelier Taylor. Руми, изглеждаш наистина зашеметяващо. Много се радвам да те видя на първата вечер на фестивала на модата и красотата. Кажи ми първо, как се чувстваш? Здравей, благодаря. Чувствам се прекрасно, както винаги на такова събитие. Ще ни издадеш ли малко от това, което си ни подготвила тази вечер? Разбира се, да. Маничко ще ви издам. Колекцията, която ще представя тази вечер, се нарича Финеза. Тя е създадена специално за дамите, които излъчват елегантност и стил, за да може всяка дама да изглежда неповторима на вечерно събитие, на което облече тази рокля. А какво те вдъхнови за направата на тази колекция? Вдъхновяваме женската красота, женските форми, цветовете, които виждам в природата, навсякъде около мен. Вдъхновенията идват от много неща, не мога да кажа нещо конкретно. Винаги ни представяш едни великолепни модели, убедена съм, че и тази вечер ще бъде така. Ще ни кажеш ли какво ни готвиш за есен-зима? Това, което съм подготвила за есен-зима, са едни наистина уникално красиви вечерни рокли, които са в различни силуети. Има някои, които са прилепнали към тялото, други са с асилуети, но всички са изработени с внимание към детайла, инкрустирани с камъни. Красота и блясък, така бих описала. При мен е госпожа Тонева, дизайнерката на Mad Stitches. За първи път ли участвате в фестивала на модата и красотата? Да, разбира се. Благодаря за интервюто, което ми вземате. Ние сме нов бранд. Нищо, че от над 25 години се занимаваме с производство на облекла, но просто сме решили, че вече е време да направим нещо свое, с което да зарадваме нашите клиенти, които са ни много специални. А какво предстои да ни покажете тази вечер? Тази вечер ще покажем, понеже е края на лятото и решихме нещо смесено да бъде. Есен-зима, но така или иначе по-скоро дамски облекла. Рокли не чак толкова официални, типично в наш стил класически, елегантен. И така нещо, което различно, като гледам останалите брандове, мисля, че ние ще бъдем много различни. И имаме нужда да го видят и останалите хора. При мен е Бенджамин, дизайнерът на Vantage. Как се чувстваш като участник в фестивала на красотата и модата? Чувствам се прекрасно, нямам търпение да излязат моделите, да видим съответно дрехите вече и на показ. А какво предстои да видим на показ тази вечер? Ами, предстои да видим нещо по-авангардно. При мъжете имаме по-лъскаво, бродерия, при жените имаме доста разголено, доста мрежи. Така че мисля, че ще е интересно това, което ще видим. Аз самия представям до някаква степен част от колекцията, така че да. Thank you.